Баба ми и Жана са били в лагера в Босна 47 година. Тя също е на тая снимка със съпруга си. Лучев, ако е този, този малко прилича, защото е с очила. Тя ми е разказвала, тя беше с много добра памет, че на тая снимка е Лучев, тая е Жана, група, която са събирали даска или повече, такива. Ей, това е Лучев. Ей, това е Лучев с гръб. Това е Лучев с гръб. Господин Нанев, напусна ни още един от читавите хора, както се казва на нашето общество, Христо Марков. Как ще коментирате, какви чувства, мисли остави той във вас? Ами, уредяващата България, която намалява на година с 50 хиляди, сега бе лишена от един хъш. За мен е този хъш, последния хъш на българската демокрация. Ще се опитам да защитя това, което казвам, защото има основание да се твърди. И ако светите отци ни плашат с гиената огнена, тъй като за тях най-страшното е огъня, там горят нещата, там се променят. Но ние българите вървим по пожаравата. Нас не ни плаше огъня. Христо Марков беше от хората, които вървяха пожаравата. И затова така считам, че трябва да му се отдаде значимото на той за мен е голям българин. Не само от две народни събрания, от които едното Велико народно събрание депутат, а си отиде като в нищото и никой не го забеляза в тая голяма суматоха, която ни тресе у нас. Затова сме му длъжници. Защото той беше един човек, който помогна да потръгне демокрацията у нас. На първите митинги оратор, блестящ, идеалист, определено идеалист и същевременно един недоволен човек, недоволен от това, което става, сигурно имал основание да бъде недоволен. Аз самия се запознах с него благодарение на една активна агитация, която ми даде моя издател Румен Леонидов, когато готвих книгите за Слава Сиврюкова. Той каза, срещни се на всяка цена с Христо Марков, а той има какво да ти разкаже. Бях толкова зает, че не ми оставаше никакво време. И веднъж, когато Румен представяше своя книга в Петното в Пловдив, се оказа там и Христо Марков. За първи път го видях. Румен си говореше, Христо бе седнал някъде отзад в една бирария, пиеше бира след бира и стоеше като един снайперист, словесен снайперист. Румен, който ми е приятел, е по душа хъш също, защото има остро слово и е безкомпромисен. И понякога някои от стрелите на Христо Марков бяха към Румен, но той ги приемаше. Това ме изненада. Двама хъша си кръстосваха шпагите при представяне на книга и всичко това беше много весело, много естествено, след което поговорихме, той разказа удивителни неща за Слава Сиврюкова. Уви, вече бяха излезли 6 книги, щяхме да раздуем нещата до безумие, затова си останаха спомените за мене, но останаха и спомените за този интелектуалец, защото той бе и интелектуалец. И когато след време се оказа, че той има какво да сподели за Любомир Лулчев, с журналистката Гергана Некленова, отидохме в дома му. Аз бях изненадан още повече. Все пак два пъти депутат, име, фигура. А един много скромен дом. Много. Семпъл. Беден. Беден депутат. Не е ли хъшовско това? Той стоеше на масата, запалил цигара, облечен в една тениска, черна тениска. Тениската имаше тук една дупка. Това ме притесни. Правим филм за Любомир Лулчев, документални спомени, а тук дупка на тениската. И умувахме какво да правим и решихме с оператора да го снимаме до тук. После, когато преглеждахме кадрите, се оказа, че на един кадър дупката тук до сърцето му е останала. И този кадър ще го пуснем в спомените за Любомир Лулчев.
Защото когато го молихме да смени тениската, Христо Марков каза, не, добре си е, много се е добре, наистина е било добро. Добре, защото с дубки под дрехите в България ходеше Радой Ралин, когато също познавах. И Христо Марков също избра да бъде с, как да кажа, дрехата му да има рана по себе си. Изглежда, прецени, че това му подхожда. Не подхожда, това беше същността му. И когато започна да прилиства спомените от неговия баща и майка, които са се знаели с Любомир Лулчев, аз бях изненадан от това, че този депутат, този политик в сянка имаше интерес към духовното. Е, това ме приобщи съвсем към него. Оказва се, че неговата прабаба имала ясновидски способности. А Любомир Лулчев, пророкът на короната, някога тръгва да изследва прабаба му. И по пътя на хората с ясновидски способности се сприятелява с нейните наследници. Част от богатата документация, свързана с Любомир Лулчев, е останала при Христо Марков. Той отваряше снимки, оригинални, непубликувани, писма, спомени. Е, дай Боже, този филм да види някога бял свят. Трудно е да се завърши едно добро дело. Много е трудно. Вероятно, тия мисли са били в ума на Христо. Защото това бе човек, който не бе преластен от материята. Всичко говореше за тези неща. От позициите, които той е имал, той можеше да направи в Пловдив поне един магазин, една банка, една телевизия. Някои ги направиха. Можеше цяла чаршия да затрупа с магазини и да живее, да щрака с пръсти и да забрави за миналото. Христо не го направи. Странни са тези аналози в историята, ако се върнем назад към дядо Вазов. За онези хъшове, които се остават хъшове до край. Той бе от тях, от хъшовете. Защото аз си мисля, кое го уби него? Дали изгарящите чужди буклуци у нас, които създаваха отровна атмосфера, или отровата на духа, която се вихреше? Това се замислям. Може би едното и другото, а може би не искаше да присъства на това, което става в България. И това си мисля. За мен той беше един прозорлив човек, който пиеше, той пиеше. Той пиеше, за да не вижда дефектите у нас, което си е хъшовско. Така са правили и хъшовете в чужбина. Така правеше той, след като премина през това развитие, той апогей на развитието, на възхода си, не казвам на падението, защото падение няма, и се върна към себе си и запази себе си. Той виждаше, че това е едно време, срещу което нищо не може да направи. И затова пиеше. И може би до голяма степен и съзнателно се оттегли от този свят, за да отиде в другия, по-добрия свят. Макар, че се боя да не разбунтува там ангелите. А как ще коментирате това, че на погребението в последния му път нямаше нито един от партийците? Не случайно казвам партийците. Христо Марков не беше от пълзящите хора. Пълзящите хора са като охлювите. Те носят на гърба си черупките със своите проблеми. Цял живот ги носят и когато си отидат, остават от тях черупките. Той нямаше такава черупка и нямаше какво да го приобщи към адаптьорите. Това ми е единственото обяснение. Един човек, който е неудобен, си остава неудобен, но това пък е героичното. Да се върнем отново към вазовите герои. Бедни, бедни македонски, защо не умря в битката при Гредетин, казва дядо Вазов, виждайки как македонски се прекланя като разсилен пред някакъв чиновник. Христо не се поклони и не стана подчинен. Е тази борбеност.
Освен това, той съзнателно избягваше да бъде напред, да стои отпред през последните години от живота му. Глупостта стои отпред, за да я виждат, мъдростта отзад, за да вижда. Една мисъл на Кармен Силва, която много му подхожда. Не се биеше в гърдите, бе отхвърлен от епохата си, а отхвърлените от епохата не остават с нея. Те са просто най-доброто нейно отражение. Има ли някаква карма в тая българска история или в тази българска душа? Най-добрите чеда, най-достойните синове да умират така тихо, безмълно, обидно. Ами аз мисля, че това е един закономерен процес. Защото, ама как умря Радой Рален? Как се отиде? По същия начин. Как умряха нашите големи хора? В нищета. И това е най-голямото достоинство. Освен това, това са хора, които не държаха езика си зад зъбите, при което винаги остава един кисело тръпчив вкус. Те говориха. И ставаха още по-неудобни и ги избягваха. Има парадокс. Без тези хора няма движение напред. От този тип хора. А същевременно обществото, което се движи напред, като че ли не иска да се движи напред или не иска своите двигатели. Как ще коментирате този парадокс? Чуда се как да го коментирам. Чуда се с това, защото самата политика е една поредица от избори. И някои хора правят по друг начин своя избор, излизайки от политиката. При подобни ситуации, може би това е най-добрият избор. Той направи най-добрият избор. Колкото до хората, които са, как да ви кажа, в тежки времена сме, много тежки времена и не може да се говори патетично за ситуацията, за, бих казал това, че Христо Марков виждаше край себе си хора, които са нищо, а се опитваха да се правят на нещо. И това му тежеше. И ако ползвам един негов израз, той се дразнише, а може би се така бе забелязал, че лаврите стоят най-добре на дървените глави. Негов цитат. Е, той човек как се вписва? Как се вписва лаври и дървени глави? Смъртта задава само въпроси, не дава отговори. Големия въпрос, който така във вашето съзнание изниква след смъртта на Христо Марков относно България и изобщо морала и българската душа. Пак ще говоря за българска душа, защото тук говорим за една симбиоза между политик и духовен човек. Може би ще кажа това, че когато един човек си отиде, ние казваме, нали, това беше точката на живота му. За посредствения човек точката е финал. За интелектуалеца точката поставя много въпроси и дава ново начало и много нови начала дори. Ние не можем да дадем отговори, на които и той не можеше да даде отговор. Може би това ни сближава и това ни помага да го разберем по-добре. Бих казал това, че България явно периодично преминава през хъшовски времена. Тя премина. Минаха хъшовските времена. Маските не могат да скрият адаптьорите.